Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с 48-то издание на специализираната телевизионна рубрика Дънди Преша с Метълс Бюлетин. Дънди Преша с Метълс е генерален спонсор на традиционната вечер на добродетелите. Тази година благотворителната инициатива събра 170 000 лева, с които ще бъде подпомогната каузата за по-щастливо детство за най-уязвимите деца на България. За 12-та поредна година се проведе вечер на добродетелите в подкрепа на най-нуждаещите се деца. Организатор на благотворителната инициатива е Фондация за нашите деца. От самото начало на провеждане на инициативата, родничната компания Край Челопеч е генерален спонсор. Тази година традиционната вечер на добродетелите събра 170 000 лева, с които ще бъдат подпомогнати каузи за по-щастливо детство за най-уязвимите деца в България. Целта на фондацията е през следващата година да подкрепи поне 2500 деца и техните семейства чрез комплексите за ранно детско развитие в София и Пловдив. В благотворителното събитие участваха популярните изпълнители Орлин Павлов, Жени Кринчева, Крисия Тодорова и хор Нуша, а водещи бяха актьорът Юлиан Вергов и неговата дъщеря Алена. Всяка година вечерта на добродетелите обединява стотици хора и партньори на фондацията, сред които е и родничната компания. Съветът на жените в бизнеса в България проведе годишната си конференция. В нея взе участие Ирена Цакова, директор разрешителни правни дейности в Дънди Преша с Метълс Крумовград и Дънди Преша с Метълс Челопеч. В началото на ноември Съветът на жените в бизнеса в България проведе годишната си конференция. В рамките на контекста на пандемията от COVID-19 и предизвикателствата, които новата обстановка поставя дамите бизнес лидери от различни индустрии, разговаряха за ефектите от кризата, отраженията и върху личния и професионалния живот и възможностите, които се откриват. В конференцията взе участие Ирена Цакова, директор разрешителни и правни дейности в Дънди Преша с Метълс Челопеч и Дънди Преша с Метълс Крумовград. Тя сподели как големите компании се справиха с кризата и какви възможности видяха. За нея и екипът и работата от дистанция е наложила редица новости. От задълбочаване на ползваните дигитални умения до създаването на иновативни начини за комуникация и запазване на взаимоотношенията както между служителите, така и между компанията и заинтересованите страни. Ирена посочи, че дигитализацията в компанията е започнала от 2008 година, но пандемията е сгъстила още повече графика при внедряване на автоматизирани процеси, включително работа от дистанция на минно оборудване под земята. Тя призна, че пандемията се е отразила на всички индустрии, но посочи, че минната индустрия е стратегическа и в този смисъл с сериозна дисциплина в различни кризисни ситуации. Професор доктор инженер Илия Гърков, вице-президент и изпълнителен директор на Дънди Преша с Метълс за България, бе удостоен с най-престижната награда Мистър Икономика 2021 на ежегодния конкурс за бизнес Оскарите. На 25 ноември на тържествена гала церемония в София, Конфедерацията на работодателите и индустриалците в България и списание Икономика връчиха българските бизнес Оскари. Поради епидемичната обстановка събитието се проведе с минимален брой гости. Най-голямата награда Мистър Икономика 2021 получи професор доктор инженер Илия Гърков, вице-президент и изпълнителен директор на голямата руднична компания в България. Министърът на икономиката Даниела Вазиева връчи статуетката «Рибарят и златната рибка», превърнала се в символ на конкурса. Гърков беше отличен за приноса си в развитието и модернизирането на минната индустрия, за нововъведенията в двете дружества в Челопеч и Крумовград, за грижата и инвестициите в общностите, където компаниите развиват дейността си. Той благодари, като пожела идната година да бъде още по-успешна. Въпреки предизвикателствата от последните две години, родничните компании продължиха да се грижат за хората и общностите. Ежегодният конкурс е най-престижният бизнес конкурс в страната. През 2020 година той отбеляза своето юбилейно 30-то издание. За разлика от тази годишното събитие, което е с конкурсен характер, през миналата година организаторите отличиха всички хора, работили усилено за създаването на устойчив бизнес през изминалите 30 години.
Уважаеми зрители, вие гледахте специализираното предаване Дънди Прешъс Метълс Бюлетин. Очаквайте новото издание и следващия месец.